Българска национална кухня. Българската национална кухня включва много и различни традиционни български ястия. Приема се за част от балканската кухня, но има общи черти с турската и средиземноморската. Много характерни за българските ястия са пикантните подправки – лук, чесън, червен и черен пипер и други. Типично български продукти са бялото сирене и киселото мляко. За българската кулинарна традиция са характерни салатите от пресни зеленчуци. Най-известните салати са шопска и снежанка. Шопската салата се прави от домати, краставици, чушки и бяло сирене. Интересно е, че цветовете на продуктите бял, зелен и червен са същите като тези на българското знаме. Салата снежанка се прави от краставици, кисело мляко и чесън. Много от българите консервират зеленчуци и приготвят туршии, които ядат през зимата. Салатите в България се ядат като предястие или като гарнитура към основното ядене. Много от основните български ястия се срещат и в останалите балкански страни. Повечето от тях се приготвят с месо, картофи, ориз, зеленчуци. Такива ястия са мусака, сърми, кюфтета, кебапчета. Много характерни за българската трапеза са и супите. Супа таратор е студена супа от кисело мляко, вода, краставица, олио, сол, копър и чесън. Много популярна е и супа топчета, която се приготвя с малки кюфтенца. Българите се хранят често с боб, който може да бъде във вид на супа или яхния. Често към него прибавят колбаси, наречени наденица. Интересна е и супата, която се приготвя от телешко или агнешко шкембе и прясно мляко. Тя се нарича шкембе чорба. Любима храна на българите през годините е хлябът. Най-популярната българска закуска е баницата. Тя се приготвя от тънки кори от тесто, които се подреждат и намазват с кисело мляко, яйца и масло. Добавя се сирене, а понякога още лук, спанак, кайма. За всички празници домакините приготвят кръгли хлябове, питки и често ги декорират по интересен начин, свързан с конкретния празник. Например, оформят фигурки или плетат плитки от тесто, добавят различни семена. Много известен е козунакът, великденски сладък хляб. Българите приготвят и други закуски и десерти от тесто. Българската кухня е изключително богата, защото приема влияние от азиатската и европейската кухня. Също така има много продукти, защото климатът в България позволява отглеждане на много зеленчуци, плодове и добро животновъдство. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangerschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!